Посткарт се събрахме в Холандия и всъщност преди 2 години се прибрахме в къщи, което така и ни вдъхнови, защото всички си мислехме, че се прибираме в къщи, а всъщност отново се озовахме в чужбина. Някакси всичко се беше променило, поне за мен ми беше, аз известно време седях просто и се опитвах да намеря себе си в къщи. Това някакси остана и заложено в концепцията на албума Next Steps, всъщност следващите стъпки към това да се приберем и душевно по някакъв начин, да се намерим в дома си. За мен посткарт е едно изключително предизвикателство, тъй като аз изобщо не започнах с джаз музика, когато реално започнах да се занимавам с музика. И не съм си го и представила дори. Аз бях певица, пеех в хор, посвирвах малко на пиано, но нищо сериозно. Даже не съм си го и мислела като професия, като това да излизам на сцена, да свиря, да записвам в големи студия, авторска музика, изобщо. Радвам се, че свирим с едни от най-добрите музиканти в България. Арнал Гарофе, Стив Хамилтън, Михаил Иванов. Наистина това адски много ни вдъхновява и ни помага да намираме наистина следващите стъпки към нашето развитие и по-отделно, и като група. Така че това е много ценно за всеки от нас, но друго, което е ценно, е приятелството, защото то ни събра. С Тео сме много близки приятели, да не кажа най-добри приятели от гимназията, а покрай музиката станахме така сговорна дружина и с Неделче, и с Рали. За мен посткарта е много приключение, защото първо съм тромбонист, тромбона, докато е част от джаза, никога не е бил на такова ниво, в което да е на върха. И седейки настрани на другите, гледам максимално много да помагам за цялостното звучение на групата. Заради това правя аранжиментите. Но мисля, че този албум, който в момента записваме, изразява целият ни житейски път, който сме извървяли, особено когато сме се прибрали, след като бяхме студенти на различни места по света. В посткарт всички се развиваме и растем от самото начало на групата, като изпълнители, като Неделче като аранжьор, като композитори и може би преди всичко като артисти. И групата също расте, но се радвам, че заедно открихме и откриваме своята собствена музика, успяваме да представим на наистина големи фестивали, големи сцени и клубни. Саксофона при мен дойде доста по-късно. Аз започнах преди около 5 години да свиря така сериозно на инструмента. Преди това просто любителски се занимавах, си свирех. И сега това впускане в дълбокото е доста учудващо и за мен. Реално и ми дава така самочувствие и ми дава сили да вярвам в това, че аз имам място като музикант в този свят.